Здравейте, скъпи приятели! Рани дни, вече преди началото на новия сезон. Два въпроса, свързани с Ферари. Изпраща ги Алекс Митанов и Димитър Шкодрович, доколкото успявам да видя, или не съм сигурен за ударението. Така или иначе, първият от тях е: какво е мнението, моето мнение за новото Ferrari SF70H, и второто, възможно ли е Кими Райконен и Ferrari да спечелят титлата. В отговорите на един от другите ваши въпроси, аз мисля, че доста говорихме за Ferrari от представянето им на тестовете. Мнението ми е, че колата е много интересно конструирана, много внимателно конструирана, с доста добро използване на елементите от миналия сезон, които даваха добри резултати. Примерно в аеродинамично отношение колата е надграждане на това, което имаше през 2016-2015 година. Няма драматични промени в изграждането и в същото време има страшно много иновативни решения, примерно в задвижването на автомобила, в укачването на автомобила, в скоростната кутия, които дават едни наистина добри резултати. От ключово значение за успеха на Ferrari ще бъде начинът, по който колата ще работи с гумите в хода на сезона, и естествено дали като темпо с новата задвижваща система ще има шанса да бъде на нивото или дори пред Мерцедес през тази година. А вече ако колата е толкова добра, че да е в състояние да спечели шампионата, вече идва втория въпрос: дали Кими Райконен би могъл да спечели титлата. Естествено, че би могъл да спечели титлата, макар че ако Ферари е в позицията да се бори за световния шампионат, по-логично е да очакваме, че лидера на отбора, Себастиан Фетел, ще бъде този, който ще се опита да спечели отново световния шампионат. Как в отбора ще реагират, ако колата е много по-добра от всички останали, както говорихме, пак се връщам на това в отговорите на един от предишните въпроси, предстои да видим, но лично аз не очаквам Кими да е в изгодната позиция, именно той да тръгне към титлата. Но ако ситуацията се развие по определен начин, ако успее по-добре да се адаптира към колата Кими, защо не? В крайна сметка той има огромен опит, страхотна бързина, колкото и да са се променили нещата през годините. Със сигурност при определено развитие на ситуацията, мисля, че Кими би имал шанс да се бори за титлата, макар че действително при така стабилна ситуация, едва ли точно той ще е този, на който ще заложи Ферари. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.